И по повод на маловажните неща, те са като море. Наистина, реки от всякъде идват и завличат. Подредил си си офиса, идва това море с маловажни неща и като образ е така завлича. Бюрата, компютрите, всичко отива в морето, защото не знаеш къде си, не знаеш как да направиш нещата. И много подходящо за Систори формата. Ще използвам един библейски образ. Ноевия ковчег. Никой няма да си признае, че не знае историята на Ной, така че даже няма да питам. Знаете ли историята на Ной и ковчег? Все пак, простете. Какво се случи с Ной? Той знаеше, че ще дойде този потоп, ще залее всичко, света вече въобще няма да е същия. И построи един кораб, в който взе по две от всяко животно, за да могат да се разплождат. Дойде потопа, кораба преплава, където беше пратен да преплава. На върха на една висока планина се спря, водите се отдръпнаха и тези животни по две излязоха отвътре и се размножиха и наседиха новия свят. Тези два бяха по две, не бяха по едно. Не бяха за красота, бяха за да се разплождат. Вашата ценност, тая визия, тая вяра, за която говоря. В нашия случай създаването на стойност и това е те от риск метрикс да ги така да свухтят откъде се появява фирма. Те днес ще ви кажат, те смухтят откъде се появява финаналитика. Печелим клиенти срещу тях по нелогичен начин. Те 10 години по-късно така и не разбраха защо печелим клиенти. А защо има клиенти, които се отказват от техните решения и идват при нашите? Защото има друго мислене. Но този кораб, този ковчег са тези ваши вярвания. Всяка сутрин, всеки един ден, онова, което във вас като идея, като потенциал, като сила, като разбиране, има шанс да даде плод. Трябва да го скриете в този кораб. Да не го оставите да бъде похитено от разсейванията и от малките пожари. Скрийте го в този кораб. Изчакайте да му дойде времето. И тогава този кораб на вашата вяра, като дойде времето да се изпълни това, в което сте инвестирали, ще спре на едно високо място. Това море на всичките притеснения, малки пожари, невъзможности, всички глупости, думи на неверие, които ви говорят, всичките опровергаващи думи, които идват към вас, ще се отръпне. И това, което плодно имате в себе си, което може да даде плод и сте го запазили в този кораб, ще излезе и ще насели един нов бизнес свят. Това вече е един свят, който е готов за вашите идеи и решения. И това не е просто стойте и чакайте. Нали, изчакайте времетраенето, потопа дойде, те, Библията се с такива нещата, Бог каквото си иска прави. Нали? Не е въпросът да изчакате времетраенето. Въпросът е, че когато в този кораб сте защитили от външни влияния това, в което наистина вярвате, вие то ще се развива, докато тече този поток. Като сте скрили това, което е най-ценно за вас, то ще се развива. Няма да си оставите и един ден, в който да не инвестирате поне малко в това, което наистина ви е талант. Поне малко да инвестирате и да развиете и онези неща, които са наистина важни, а не само да се борите с обстоятелствата. И тогава кораба ще спре на високото място, в един много по-добър бизнесменски. В началото ви споменах, че има много идеи. И наистина идеите движат света, само че не идеите по принцип. Тук сигурно сме 150 човека, в нормална ситуация, общо ние всички раждаме между 1000 и 3000 бизнес идеи на ден. Хората, които сме в тази стая, раждаме огромен брой бизнес идеи на ден, всеки ден. Смисълът за бизнеса и за самите нас са идеите, в които вложим усилия. И е много важно, когато искаш да започнеш нещо, да си дадеш ясна представа за това, че това ще изисква усилия, че ще има много повече труд, че ще има трудели. Това е толкова очевидно и е толкова нарушавано. Всеки един от нас за своя бизнес или за своя живот си има някаква представа за една страна на чудесата. Си има своя личен Wonderland. И така си го наблюдава и се чуди защо другите хора не вярват на версията на неговия Wonderland. В бизнеса си много често ние си пропиляваме ресурсите, времето, вниманието в това да инвестираме в преки пътища към нашата си лична страна на чудесата.
И после се чудим защо нещата не се получават. Защо искаме да не вложим достатъчното усилие, усилието, което се изисква за това, което искаме, и да стигнем много по-бързо до нашия Wonderland. Това просто не създава реална стойност. Кратките пътища без усилие не създават реална стойност. Тук не говоря за иновативност. Всяка иновативност е вид създаване на кратък път. Тук говоря за това, имайки предвид, че имаш иновативна идея, да решиш, че за това, че идеята ти е иновативна, можеш да я направиш с много по-малко усилия или те така се получат нещата, без да инвестираш в собственото си развитие, в развитието на хората около тебе, в това да продадеш партньорството си с някой, защото да, ще имаш нужда от партньори. Дали като партньори в бизнеса си, дали като партньори като синьор менеджери в компанията си, дали като партньори, като инвеститори. Усилие е да се развиеш, защото ако вие днес бяхте готови да управлявате големи компании, вие вече щяхте да управлявате средно-големи компании, на път да станете големи. Само, че не сте. И аз не управлявам компания толкова голяма, колкото би ми се искало. Добрата новина е, че всеки един от нас има какво да развие. Има потенциали за развитието първо. И по повод на фокуса. Всички ние можем да направим страшно много неща. Много сме добри. Много неща може да правим, повече от които не особено добре. Замислете се. Ако човек е честен със себе си, ще се сети, че може да прави страшно много неща, повече от които не особено добре. Ако има бизнес съвет, така в дефиниция, открийте силните си места, и инвестирайте в тях. Инвестирайте само и единствено в тях и всичко друго аутсорснете. Намерете някой, който го прави по-добре от всеки друг. Аутсорснете. И повечето хора казват, да, но това не е приложимо за моя случай. Как да аутсорсна? Аз нямам пари да си платя найема. Тук казах хоп. Скочих ли да кажа хоп, но как се казва правилното. Абе, нацених се и вече с ресурсите съм пълен мрак. На кой да дам, на кой да аутсорсна нещо? Аз трябва да правя всичко. Моя малък екип от 3, 4, 5, 7 човека трябва да прави всичко. Към какво ще се върна според вас? Към вярата, към вярванията. Ако ти имаш такива вярвания и такъв фокус, че да те палят тебе всеки ден, и като се обърнеш към този източник, където изгрява слънцето, абе те разпалва всеки ден, ще намериш други подобни хора, които са готови под една или друга форма да работят с теб, да ти партнират, да ти свършат работата, в която не си добър, много често сами заради това да участва в идеите ти. Или ще имадеш някаква малка част от бизнеса, някаква форма на партньорство, но винаги ще намериш начин и си длъжен да махнеш всички други разсеивания, за да се фокусираш в това, което си наистина добър. И тук е мястото да говорим за пари, за финансиране. Виждам, че някои от вас се поуживиха. Казах си, най-накрая ще поговорим малко за бизнес. Спираме с глупостите за личност на развитие. Парите са важни, нали? Финансирането е важно. Да, ама не. Не и на мястото, където сме повечето от нас в момента. Колкото по-малко имаш от един критичен ресурс, толкова по-невнимателен си към него. Това е абсолютно реално. В момента, в който се видиш с повече пари, в момент, в който всъщност не ти трябва цялата тази сума пари, ставаш невнимателен и започваш да злоупотребяваш. Всичко, което си мислил за иновативност, огромна част от него просто е така disabled. Този ресурс вече не е ограничен. Е ограничен. Парите ти дават възможност да правиш глупости, без да постигнеш да поженеш последствията от тези глупости още утре. Това е големия проблем. Затова излишните пари, излишните инвестиции или получаването на инвестиция преди ти да си се развил като качествен бизнес партньор, който може да направи бизнеси с пари и без пари, по-често пречат. Знам, че ви звучи много радикално. Знам, но реално ние сме внимателни и адекватни само към нещата, които не ни достигат. В момента, в който имаме излишък от някакви ресурси, ние веднага проектираме този излишък в бъдещето и смятаме, че винаги ще е така. И че всъщност съм много готов. Най-накрая мога да съм глупав. Мога поне два дни да си отдъхна, не знаеш ли колко е трудно да си предприемаш. Тук сега ще съм глупав известно време.
дни наред съм глупав и няма да има последствия. Или ще има последствия. Парите ще свършат, ще е минало време и ти няма да си разбил критично важни неща. Във времето, когато си мислил, че тази инвестиция е този път вече ще отвееш пазара и ще станеш най-голямата компания в сектора си. Пари, ресурс. Още една дефиниция. Думата ресурс. Ресурс означава връщане към източник. Всеки един ресурс. Използваемостта се определя от това дали имаме възможност всеки ден във всяко свое бизнес решение да се върнем към източника. Кой е източника? Вярата, вярванията. Онази, ама аз ще го повтарям, докато поне веднъж някой не отговори. Източника, към който имаме смисъл да се върнем. Онази прицелна точка, създаването на стойност в случая с финалитика, ако някой не е разбрал. Мантрата на финаналитика е създаването на стойност по начин, който MSCI и Risk Metrics не могат да създадат. Да, много тясно е дефинирано. Много тясно е дефинирано. Много тясно. Те бяха продадени само за 1 милиард 700 милиона долара. Много тясно сме си дефинирали конкурентната ниша. И другите три компании, дето се опитват, на... с кого се борят? С MSCI и Risk Metrics. Да, четири компании, които се борим много активно с MSCI и Risk Metrics, се конкурираме, ние сме най-малкото от тях. И по този глупав начин сме си дефинирали конкурентния фокус. И се връщаме към този сорс, към този източник и използването на всеки наш ресурс е свързан с инвестиция в тази посока. Това е. Това е много просто. Аз не съм като развалена грамофонна плоча и се връщам на това основно вярване, защото няма друго enabling нещо. Enabling beliefs не е термин от книга. Вярване, което ти дава определени възможности, способност да реализираш това, което си видял, не е термин от книга. То може да е много конкретно. Или е конкретно, или няма никакъв смисъл. Ако ти в момента не знаеш кой е твой enabling belief, значи още не си го намерил. И когато имаме много ресурси, ще се върна на парите. Че като имаш много пари, ставаш глупав. Какво си мислим? Мислим си, че можем да загубим връзката с източника. Толкова много ресурс имаме, че нямаме нужда от знания за това какво означава ресурс. Все така става. Като имаш нещо излишно, като имаш много време, толкова много време имаш, че си мислиш, че няма нужда да инвестираш в това. Как има смисъл да използваш времето си? Като имаш много пари, почваш да репликираш чужди модели, включително бизнес модели, казваш си, сега тук тези дебелите книги, дед ги четох, сега ще се почувствам като истински бизнесмен и ще изхарча инвестицията не за 12, за 6 месеца ще изхарча, обаче компанията ще литва. Обикновено не литва. Никак даже не литва. Инвеститорите литват, подскачат на срещата на борда, като им кажеш какво всъщност си направи и къде си в момента, що си останал това през пари. Това литва, реално, защото си мислим, когато имаме ресурс, си мислим, че може да се правим истинския смисъл на ресурса, че не го знаем. Никакво връщане към източника, вече може да правим какво си искам. Ще направя грешка номер едно на всички презентатори. Ще прочета какво пише на слайда. Да побеждаваш или да печелиш не е нещо, което се случва понякога, а е нещо, което правиш или го случваш винаги. Ти не правиш нещата правилно веднъж от време на време, а ги правиш правилно през цялото време. Да печелиш е навик. За съжаление, навик също е и да губиш. Преди малко говорих за фокус и за това, че никога не бива да изпускаме да имаме ден, в който да не се фокусираме върху силните си страни. Да не се оставяме борбата с нашите недостатъци, да ни отнеме цялото време и внимание. Подсъзнателно, както естество вътре в себе си, ние знаем, че това е вярно. Подсъзнателно човек знае, че най-голяма възвръщаемост ще има, ако се фокусира върху силните си страни. Преведено на езика на бизнеса, ако прави това, в което е много добър, в което е изключително добър. Ако може да се каже така на български, изключително по-добър от всички останали. И да отсочне всичко друго. Подсъзнателно ние знаем, че това е вярно. Принципно знаем, че това е вярно. Реално обаче съзнанието ни постоянно ни казва, занимавай се с този пожар, занимавай се с това, занимавай се с този недостатък, виж какво става много. Виж пазара, какъв е конкуренцията, къде, виж как изоставаш, направи това, защото иначе в край на краища спешните неща са по-важни от важните неща. И
така ние се саботираме отново и отново. Принципно знаем всичко нужно, но реално прилагаме много малко. И тогава ставаме част от статистиката. От една статистика на хората, които са се отказали да променят света, от една статистика на хората, които са започнали да се задоволяват с все по-малко и по-малко. От една статистика на хора, които са мислили да станат предприемачи и са се отказали. Погледнали са някой, който им говори успешна история, аз, това не е за мен, аз не съм такъв. Гледай, те хора се правят, имат блясък в очите си. Не? Сигурно са направили един добър екип, един от тях е умен, друг е някакъв страхотен гик, просто е цар, той си говори на езика на машините, намерили са някой дете да ръкомаха, да се усмихва и да говори хубаво, да събира пари от инвеститори. Те са супер, аз тези неща не ги мога. Ще станете част от статистиката, когато правите нещата принципно, които знаете, така принципно си знаете нещата, но реално не ги правите. Въвеждам още две дефиниции на две думи, които са много, много важни за предприемача. Принципно и реално. Думата принципно идва от думата принцип. Принцип от латински, от италиански означава принц. Принцът е този, който е... има всички потенциали, посочени, че той е абсолютно квалифициран да бъде престолонаследник. Един ден да управлява, да разполага с реални ресурси, да властва над съответната държава, графство, каквото и да е там. Принцът е този, който има достатъчно време да си развива потенциалите, да учи определени неща, така леко да фантазира какво ще се случи баща му, като се спомини и как така. Баща му добре се справя, но при неговото управление нещата ще бъдат наистина рай. Но нищо конкретно не прави. Той всякъде обгради с внимание и принцът така инвестира в себе си и в своите си представи. Реал означава кралски. Реалните неща са свързани с това, което наистина властва, което наистина управлява, което днес има нужните ресурси и поема нужните отговорности да управлява тези ресурси. Е, тази разлика е много важна за предприемача. Разликата между принца, който си ходи в своите си фантазии, си е дал време така да си фантазира и да си развива потенциалите без да влиза в отговорност. И краля, който всички, не всички са особено доволни, всички го коментират, всички казват как той не прави нещата както трябва, но влиза в реална отговорност. Колкото ресурс има, богато кралство, бедно кралство, колкото ресурс има, той е длъжен да ги управлява. Няма кой друг да ги управлява. И краля взима решение всеки ден. Е, това е разликата между принципните неща и реалните неща. Затова съм сложил този цитат. Не защото аз съм 36 години и така, вече влизам в оная възраст, дето е малко с завист гледам на младите хора. Не за това. Обаче наистина, най-големият недостатък на моите хора, не само днес, винаги е било така, но по-особено последните 10, 15, 20 години, наистина е, че има много предимства. Поставени са на място, където могат да се държат като принцове и принцеси, без да разберат непоемането на отговорност, невлизането в конкретни неща, неправенето на нещата, в които за момент поне са повярвали, каква стойност отнема от живота, какво разрушава в техния живот. Малко обобщение, като по учебник. 8 качества на предприемача. За повечето от тях говорихме, но знам, че по принцип е добре. Човек така се опитва да има някаква подредба. Тук много неща се случиха, много неща се казват, много неща се казаха. Мисля, че това е така на добра структура, не е моя. Взех от една книга. Книга на истински предприемач. Първото качество. Култивира, отглежда си основа от вярвания. Направо ще го кажа по друг начин. Няма друга основа. Не можеш да имаш никаква друга основа. Защо? Защото успехът ти е почти 100% предопределен от твоите вярвания. Не от твоето образование, не от твоите умения в момента. Успехът е наистина 100% предопределен от твоите вярвания. И това не е някаква глупава нью-ейджерска мотивационна доктрина. Това е абсолютна реалност, която в бизнеса става много видима, защото става дума за реални ресурси. Там нямаш безкрайно много време да си плаваш в своите представи. Там това, което си направил или не си направил, идва и те хваща обратно.
И когато имаш основа от вярвания, се фокусираш и ги подкрепяш с неуморно действие в нужната посока. Номер две – страст. Всички книги за бизнес, за предприемачество, за каквото и да се сетите в този живот, всички книги, издани последните 20 години, говорят за страст. Сигурен съм, че всеки един от вас е прочел поне една книга, в която в един момент се е казал, да бе, страст, стига с тази страст, айде 20 страници нататък, дали ще спрят да говорят за страстта. Нямам какво да добавя за страстта. Но все пак не мога да не я сложа. Даже на второ място. Не е на осмо. На второ място. Трябва да те кефи. Трябва да ти пука за това, което правиш. Трябва да има смисъл, като погледнеш този източник, този изток сутрин и не да си кажеш, да, слънцето изгрява, но аз ще поспя. Трябва да те кара нещо отвътре да станеш и да направиш някакви неща, свързани с това, което си видял. Номер 3. Предприемача клони към предприемане на преждевременни действия. Не, че е много хубаво да действаш преждевременно. Въпросът обаче, че е по-добре да действаш преждевременно, отколкото да чакаш подходящия момент. Винаги е по-добре. Предприемача накрая винаги бива възнаграждан за това, че е действал малко по-рано, отколкото малко по-късно. За четвъртото говорихме. Предприемача е изключително добър, изключително по-добър в ужасно малко неща. Фокусира се върху тях, ама експлоатира ги до край, експлоатира ги по начини, които въобще не си е помислял, че може да се експлоатират по този начин и аутсорсва всичко останало. Номер 5, любимото ми. Предприемача използва оригиналност вместо пари. За четвърти път тази вечер започвам тази тема. И не е, за да ви разобедя и никой после да не смея да ви каже, ама имам нужда от помощ само финансиране. Не е, за да ви разобедя за това. Не е, защото ми е така в фокуса на това, което правя и да кажа, ох, не ми се занимава. Не, но наистина предприемача използва оригиналност вместо пари.